И здравейте хора, на вашите екрани виждате секторни антени. Те са за предаване на и излъчване на сигнал. Могат да се регулират, могат да предават в всяка една посока, могат да предават в страни и в широк ъгъл, могат и да предават в тънък ъгъл. Колкото по-широк ъгъл е, толкова по-слаб сигнал дават. Колкото по-дълъг ъгъл е и тънък, толкова по-силен дават. Тук на вашите екрани виждате базова станция на Nokia. Тя е за предаване на сигнал. Тези букси или конектори, така да ги кажем, от тях тръгват кабелите за предаване на сигнал. Това оборудване върви на 48 волта. Но не ви препоръчвам, ако случайно някой успее да не се намери, да не го включва към секторни антени, защото последствията няма да завършат на добре. Тази базова станция на Nokia, ето я от другата страна, има два вентилатора и те работят на 48. Така, за малко... Така, тук виждате радиомодули или RU радио, както вие си му викайте, или радиомодул, или RU радио. Прегледайте, ако искате, спрете клипа и прегледайте. Това е друга базова, води се, мисля, че главна. Тя е за оптика. Ако виждате отгоре в дясно две букси, те са за оптика, има и за Wi-Fi кабел, обаче трябва му интернет на това. И да, тези базови станции на Nokia много си пригряват, така че е хубаво да се сменят или проверяват вентилаторите, какво е положението при тях. И да, секунда. Ето как работят секторните антени. Виждате два радиомодула. Другият и той мисля, че се води за секторни, някои стават и за релейни. Тази секторна е на Huawei. Тя е, мисля, че 6 или 7 портова. Има взимане и предаване. Тази секторна антена на вашите екрани може да предава и да взима сигнал. Нали, полурелейна, полусекторна се води. И да, хубаво е да се намират, нали, правилните ленти. Секунда. Ето го вентилатора, който ви говорих за базовата станция. Той върви само на 48 волта, може и на 24. Има такива жици за скорости. Димек, ако, нали, те са 4 цвята. Жълт, син, червен и зелен. Трябва да вържете, примерно, черния с синя и може да тръгне и на 24 волта. Но е препоръчително на 48. И да, тези вентилатори наистина хубаво охлаждат, което е много добре за базовите станции. Препоръчително е по принцип... ето, можете да погледнете към между двата конектора, където са кабелите, има регулатор. От него се регулира колко широк да е ъгъла на предаване. Ето, това е нещо от сорта на такъв регулатор, той автоматично работи. Ако, нали, примерно се наложи, имате друга работа, има си настройки и то го регулира автоматично. Но е хубаво и те да се сменят. Ами надявам се клипът да ви е харесал, да ви е бил интересен и да научите нещо ново. От мене ще има още подобни клипчета. Ако нещо ви е интересно, пишете ми в коментарите. Така че, да, чао!